дошли в поредният епизод на Линшо си подобрява косата. Да, чухте ме правилно. Днес вместо да я съсипвам, ще взема да я оправя малко. С помощта на ето тази пратка с най-новата серия на Matrix. Състоянието на косата ми е абсолютно трагично от около месец насам. Ако се гледате внимателно, ще видите поне 50 нюанса брюнетка. Така че ако искате косата ви да се превърне от това в това, точно с едно измиване, гледайте до края. Преди да започнем с частта, където си подобрявам косата, ще се наложи първо да си изравня цвета. Така че тази Matrix пратка ще почака още съвсем малко и ще извадим Бакоган чашата. И сега, докато чакаме 30 минути боята да подейства, ще отворим нашата Matrix пратка. Всеки един продукт от тази серия съдържа 1 милиард заздравяващи връзки, а формулата е от лимонена киселина за подхранване на косама отвътре и отвън. Първото нещо, което изтеглих, е шампуан за предпазване на връзките в косама за много увредена коса, моята. И второто нещо е балсам за много увредена коса, пак моята. И трето изтеглих възстановяваща маска за мега увредена коса вследствие на изсветляване и други химически услуги, отново моята, просто казано по по-сложен начин. Изчаках боята още 15 на минути и тествах продуктите. Така, измих си косата с серията на Matrix. Хора, искам и се не можехте да усетите аромата. Мирише на най-свежото лимонче ever, ама не такова фабрично лимонче, ами все едно съм си изтискала истински лимон в косата. И сега е време да изтеглим следващите. Изтеглих си запечатващ балсам, който предпазва от топлина и подсилва косама отвътре, и крем против накъсване, който умекотява и изглажда косама и предпазва от топлина също. Балсамчето се слага на мокра коса, така че сега направо ще си гребнем малко и ще го тестваме. И тъй като това предпазва от топлинна обработка, ще си сложа малко преди да си изсуша косата. Дами и господа, отивам да я изсуша и да я стилизирам и ще се завърна с финалният резултат. И, дами и господа, представям ви финалният резултат. По принцип, когато си реша косата след баня, ми пада страшно много коса. Искам само да ви покажа четката ми. Без да я чистя, хора, буквално има 2 косама на нея. Усеща се толкова подхранена, толкова обемна. Буквално не съм ползвала нито един продукт, който да има такъв резултат от първият опит. Страшно много благодаря на Matrix за страхотната серия. Дами и господа, препоръчвам я горещо с 3 ръце.